На 26, 27 и 28 юли Софийската опера представя на площада пред храм паметника Свети Александър Невски духовната музикална поема «Рилският пустинник». Текст – Тихомир Павлов. Музика – отец Кирил Попов. Спектаклите се посвещават на 100 годишнината от освещаването на Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски. Най-отгоре, където е човек с шапката, върху него, на покрива, трябва да е царя. Той трябва да се покаже там. Това ли е последното? Да, това е. Тук има на седло. Емил? Емил, да. Има една мистерия да пълнят пещерата, невидимо излизайки. Да. Оттам. Точно. Тия са плаги сложим тук, да? Ами не, нарочно така ги сложим. Тя дори насам да се отваря публиката. Аз мисля, че е така. Тук излизат, стъпват долу. Те излизат, качват се и пълнят тия. Тия площадки. Най-добре е така от тук, минават, перфектно се върши. Благодаря.